Аз съм Мила Робърт, приятно ми е. На 24 години съм и съм от София. София съм родена, но се чувствам от Варна и от Пловдив. Това са прекрасни градове. Идвам за втори път в Самоков. Е много приятно. Та, ще ви разкажа малко за себе си. Аз съм музикант. Мисля, че това последно реших да правя живота си. На 24 години съм. Казах ли го вече това? Да, но се чувствам абсолютно на 15. Но пък вече примерно подавам данъчни декларации. Смисъл, нещата са супер сериозни. 24 годишна млада дама. Завършила съм за актриса, което беше така малко объркващ период от живота ми. Защото стоиш на сцена и отдолу ти казват: прави това, прави онова. Ти такава: ох, това окей ли е, това тако. Да, малко суета. И всъщност това ме върна към музиката. Сега съм много убедена, че искам да правя музика. Но пък това не съм го учила. Горе-долу го правя е така по интуиция. Свиря на китара, което също правя 2 от 10. В смисъл, малко кръчмарско, но ми стига да си пиша песните, което много ме радва. Рисувам с масло, това също правя. Взех книжка за кола преди 1 година. Обаче ми е супер много ме е страх да карам хора. И затова днес като идох с автобуса, абсолютно бяхме накачурени един върху друг. 30 човека в една такава маршрутка. Много беше такова. И те, що не се качиш? Що не се качиш и не караш кола? Не знам, карам колело. Карам колело за сега. От пандемията насам всъщност се храня от реклама, което е много странно. Ако това го знаеше тинейджърката Мила, че ще се случи, ще да е: what the fuck, това не е ли пошло? Сега умрем да ме сложат на някой билборд, да живея 3-4 месеца от тия пари. Обичам да пътувам страшно много и това ми е сякаш най-голямата мечта, да мога да работя и да пътувам. Обаче в същото време, докато се наканя да тръгна на някъде, аз имам супер много неща всеки ден. Имам да направя това, това и това и това. И най-много да отида до морето. Или до Пловдив. Или както сега до Самоков. Така че си стоя вкъщи. Мога да правя циганско колело, примерно, ама не мога да правя шпагат. И това много ме дразни. А не се опитвам да го променям. В смисъл, правя някакви упражнения там 2 дни и би забравям. Така че съм малко половинчата личност. Което малко сол-сол, което може да значи, че съм балансирана. Надявам се, не знам. Може. Но искам да ви питам нещо. Вие чувствате ли тревожност? Моля? Чатпад. Вие? Постоянно, нали? Аха. А има ли някой, който не чувства тревожност? Не? Йес, как е това? Разкажи ми. Супер, много хубаво живееш с мен. О, че хубаво. Много хубаво. Ами, аз също живея в някаква тревожност. Някаква сериозна тревожност. И това, че и вие чувствате тази тревожност, по никакъв начин не ме успокоява, а напротив, тревожи ме още повече, защото ние заедно допринасяме за това света да бъде едно неуютно място. Защо го правим? Защо го правим? При положение, че е толкова симпатично. Аз съм абсолютно далеч от човек, който говори с факти и далеч от човек, който може да ви научи на нещо, така да ви обясни и вие да кажете: аха, охо! Но прочетох някъде, че ние се раждаме само с 2 страха. От падане и от шумни звуци. Така че сме страшно креативни, извратено креативни в това да си намираме причини да го мислим цялото това нещо. И аз така се опитвам да си обясня. Виж, няма никакъв проблем, че не знаеш какво ще стане утре. Даже много по-добре, защото така много по-интересно, вълнуващо ти е, вървиш си, няма никакъв проблем, че не знаеш с какви пари ще живееш следващия месец. Винаги се появяват. Значи парите са като водата. В смисъл, къде, ако е текло някъде, пак ще тече. Спокойно, не ги мисли толкова тия неща. Писнало ми е просто. Или пък като почна да се срамувам от себе си. Съм така: ох, колко съм кринч.
защо съществувам? Аз много ми е неудобно от себе, как се сети, че сега ви говоря, примерно. Това ми е ужасно, ужасен срам, примерно. Никога няма да гледам това видео, в което се случва това. И само ще се сещам и съм така, уф, какво им говорих на тия хора, ги занимавах там 18 минути, мале, ужас, ужас. Не ми се мисли. Или па някоя песен, примерно, не си харесвам и съм, ух, леле, това някой го е слушал. Мани, много е неловко съществуването. Цялостно е много неловко, но има готини моменти, когато мъдрата костенурка всъщност поеме действието. Не тревожната Мила, а мъдрата костенурка. И е такава, спокойно, животът е страшно кратък. Ти трябва да направиш всичко, което искаш да направиш. Спокойно, имаш време. Тарара. Обаче тази тревожната е така, ако не успея да направя всичко, което искам, ако примерно нямам дете и съм на 45 и ще чувствам стара баба, примерно, ако еди какво си и не успея да пътувам и не успея да... Млъкни ма, просто. Толкова ми е писнало от тази тревожна жена. В изключително обтегнати отношения сме. Но в момента ви говори мъдрата костенурка. Тя дойде тук. И цяла седмица она тревожната Мила беше такава, ами какво ще им говоря на тия хора? И мъдрата костенурка е такава, а ти си ги мисли тия глупости, аз ще отида и ще ти оправя бакиите, както всеки път правя, писнало ми от тебе. Жестоко много. И най-смешно ми е, когато някой ми каже, ма ти изглеждаш много така целеустремена, сякаш знаеш какво правиш, много готино ще си следваш нещата. Много яко. Така. Как пък го реши това? В смисъл, по кое реши това? И се оказва, че реално какво се случва в твоята глава, никой не го интересува. Никой не знае, освен ако ти не му кажеш. И той има злочестието да чуе твой вътрешен монолог, който е тревожен. И си казах оня ден, е така ме, удари ме, викам си. Аз сега съм по-щастлива от всякога в живота ми. Защото имам някакви неща за ядене, имам някакъв кеш, имам си китара, имам си вас, имам си живи приятели и родители. Това е най-голямото богатство. Никога не знаеш кога можеш да изгубиш нещо супер яско. И всъщност да си бил много, много по-щастлив, когато си го, преди да го изгубиш. Така че, много, много, много вярвам, че сме огромни късметли, че сме тук. И трябва да се радваме страшно много всеки ден. Трябва да се радваме. Да, страхът ни е някаква далечна роднина там. Ама това не значи, че трябва да му слушаме съветите. При положение, че сме деца на любовта. Живота е прекрасен. И можем да променим всичко, което не харесваме в себе си, пък ако ни мързи да го променим, може да го приемем, за да не се тревожим някакси. Да си свестен, готин човек изисква много повече енергия, обаче от това да си някакъв мех. Така че искам да пожелая на всички нас да не ни мързи да го живееме този прекрасен живот. Защото има какво да правим в него. Има хора за обичане, за целуване, за правене на деца и на неща и на постоянно раждане, постоянно правене. Нека правим това, което обичаме. Нека правим и нека дишаме. Нека всеки път, когато имаме тревожна мисъл, нека дишаме. И всичко ще е наред. И ще умрем. Съвсем скоро. Благодаря ви. Сега ще ви свиря една песен. Все по-добре ще става, има много да се дава и все по-добре ще става, всичко лошо ще заправя. Все по-добре ще става, всичко силно ще направя и все по-добре ще става, вече мисля да остана.
Все по-вреще става, забравяме за мелодрама. Все по-вреще става, вече мисля и за двама. И все по-вреще става. И не искам вече да поглеждаш назад към твоята стая с безброй врати. Не следвай другите намазани с грим, мечтая лудо за новите дни. Все по-добре ще става, идва време за наслада. И все по-добре ще става, вече граници да няма. Все по-добре ще става, за небето ще се хвана. Все по-добре ще става, в облаците разпиляна. Все по-добре ще става, да направя горда баба. И не искам вече да поглеждаш назад към моята стая с безброй врати. Не следвай другите намазани с грим, мечтая лудо за новите дни. Все по-добре ще става, никой не ме задължава. Все по-добре ще става, с любов ми се прекалява. Все по-добре ще става, ще ти пусна топла вана. Все по-добре ще става, крайно с тебе ще остана. Все по-добре ще става, искам те на нощна смяна. Все по-добре ще става, крайно с тебе ще остана. И не искам вече да поглеждаш назад към моята стая с безброй врати. Не следвай другите намазани с грим, мечтая лудо за новите дни. Време да жадувам нямам, време да целувам имам, време да... Фу беше, бе? Време да не спирам имам, време да те имам имам, времето е все добро, вярвам в нас на стъп.